На здраве, пенсионера. За най-дълго отлаганото пътешествие. Без работа, без грижи, сами в морето. Добре, бе, нали без телефона се разбрах? Да, мам. Само се успокой, не плачи, моля те. 8000 лева биха ли помогнали? Няма смисъл да се харчи така. Аз съм безперспективна. Толкова ми е тънка стената, мама. Други жени в нейното състояние успяват ли? 5%. Може да направим процедурата и четвърти път. Искам да направи нещо за нея. Какво? Доктора, така като ме гледате, мога ли да износя бебе? Мамо, какво правиш? Ти си луфта. Мисля аз да родя бебето на Бети. В смисъл? Имаш закони, имаш хормони. Ти искаш да износиш собственото си внуче. Това е грях. Може ли от утре да се залепиш за нея? Честито оплождане. Виж му ръчичката. Това му е крачето на ръчичката е горе там за това петно. Преди месец имаше така. Ако се наложи, ще си го отгледам сам. Вие не го заслужавате това дете и двамата. Искам си детето. Моето дете! Искам да съобщя за отвлечено бебе. От кого е Асе? От зетя.